мен ще ви покажа няколко кратки видеота. Мамо, пидера! Ти си пана дървесата, ги боли от ти си пана дървесата. Това последното не го знам откъде беше. Както и да е. Аз имам едно гадже Любка, обаче тя постоянно иска да се ожени за мен. Обаче аз днеска имам среща с нея и ще я изпарзаням, като извадя да й предложа ето този пръстец, който пръска вода. Гледайте как мина срещата. Любке, пойдите към мен. Ей! Тебя чувствует? Мате, Сашо! Ох, те мате са болни! Надявам се видеото ви е харесало. Гледайте следващото ми видео в сряда. Чао!